Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. Тази вечер започваме с едно интервю на Стоян Марков с командира на военновъздушните сили, генерал-майор Цанко Стойков. Вижте какво казва генералът за състоянието на българската армия и конкретно за военновъздушните сили. Мога да се съглася напълно с вас. Ние станахме видими. Хората почувстваха нашата подкрепа при критични ситуации. Вие ги изброихте. Помагаме на хората, когато са изпаднали в критична ситуация, когато има необходимост да им съдействаме при природни бедствия, пожари, наводнения. Използваме техниката, авиационната техника, която е на въоръжение, за да помагаме при търсене на хора, които са се загубили в планината, в тежки условия и тяхното евакуиране. Така че това е една от задачите и ние изпълняваме с необходимата надеждност и достойно, така че наистина да хората да почувстват, че имат на кого да разчитат, могат да разчитат на нас и ние поддържаме готовност непрекъсната 24 часа в денонощието да се отзовем, когато има необходимост от нашата намеса. Подпомагаме другите държавни институции, които имат също подобни отговорности, но не винаги могат да ги използват напълно или им е необходимо нашето съдействие за въздушен транспорт на екипи, медицински екипи или други специализирани екипи за бързо транспортиране и отреагиране при критична ситуация. Аз като в качеството си на председател на междуведомствената работна група продължих работата фактически по проекта за придобиване на нов боен самолет за нуждите на военновъздушните сили на Република България. Както знаете, бяхме свидетели в присъствие на представители на всички страни, които изпратиха оферти за тяхното получаване и след което комисията, по-скоро работната група, продължи вече работа, като разгледа офертите, направи анализ и предостави резултатите от този анализ на Министерството на отбраната, Министерството на икономиката за утвърждаване, след което протокола с доклад беше изпратен до министър-председателя на Република България. Очакваме от тук нататък на заседание да се вземе решение и работата да продължи, следвайки етапите, които са свързани с договаряне с избраната страна, сключване на договор и утвърждаване на договора от Министерски съвет, отново от правителството на България и ратифициране на договора в заседание на редовно Народно събрание. Работата за това, да се привлекат най-вече млади хора, трябва да върви по няколко направления. Първо, те трябва да бъдат мотивирани и да изберат военната професия като алтернатива на всички останали. Тоест, те трябва да имат желание и да виждат своето развитие, своето реализиране в въоръжените сили като професия, като
кадрови военнослужащи. На второ място, това е свързано и с определени стимули, които са свързани с спецификата на военната професия. Военнослужащия, избирайки се професията, военната професия, той се доброволно се отказва от някои права, от някои от всички, от доста неща, които свободния, които другите граждани фактически се възползват от това, че ти се ангажираш 24 часа да служиш на отечеството, би следвало да получиш някакви стимули и не би ги нарекал привилегии, но нормални условия, в които самия военнослужащ и неговото семейство да получи, да получи надежни и начин на развитие и условия на живот. Продължаваме от студиото. Казвам добър вечер на полковник от запаса Станчо Джумалиев, председател на Национално дружество Традиция, и на Ивайло Станчев, също от Национално дружество Традиция. Сега повода, господа, да бъдете тук тази вечер е посещението на полковник Джумалиев около датата 12 април в Украина и Молдова при местните българи там, във връзка с 140 години от обявяването на руско-турската война. Основно ще говорим по тази тема тази вечер. Особено ми е приятно и това, че гостуването ви е точно в навечерието на 6 май. Благодарим. Преди обаче да се насочим в тази посока, господа, бих искал да поговорим за вашите униформи, с които сте дошли при нас в студиото. Нека да започнем с вас, господин Станчев. Няколко думи за това, какви са униформите, как сте се здобили с тях, как ги съхранявате? Ами, специално моята униформа, това е на българските хайдути и на голяма част от българските въстания. Както знаете, въстанието вече тече. Преди 141 години е обявено. Така че българските въстаници голяма част са облечени именно с такива шаечни потури, с шаечно елече или тъй наречената салтамарка, нали, с пояс, въоръжени са с именно такива оръжия, които сега ще ви покажа, а те са затъкнати в силях. Нали, се нарича този кожен така уред, в който са затъкнати. Ето това е един от пистолетите, но това са реплики, с които ние участваме във възстановките. Това е кремъчен пистолет, преднопълнещце, нали, от епохата. Те са по-стари оръжия, но именно с такива са били въоръжени част от въстаниците. Това е капсулен преднопълнещце пистолет, пак, нали, от тази епоха. И разбира се, всички са имали хладни оръжия. Това в случая е каракулак, нали, голям нож, нали, с който при близък контакт, нали, с противника, нали, биха могли да се отбраняват, нали, и да нападат. И разбира се, някои са имали и ятагани, и българите са имали ятагани, така че това е кратко късоцевното въоръжение. Казахте, че тези оръжия са реплика. Това какво означава? Че от сегашни майстори се изпълняват, изработват точно така, да, по модела, който е бил тогава. Точно така, по модела, който е бил тогава, защото с старите оръжия едно, че има възможност, нали, от самонараняване, ако се използват, и друго, че е грехота, нали, с такива исторически оръжия да се водат, нали, тук битки. Те ги показваме единствено в изложбите. Всека година Национално дружество Традиция прави много изложби. Софийския клуб много наскоро открие една такава изложба в МВР музея по случай 140 години от руско-турската освободителна за България война. Сега, по-нататък в нашия разговор ще говорим и за възстановките. Предполагам, че участвате в такива, използвайки вашите униформи. Нека сега да чуем няколко думи от полковник Джумалиев, първоначално също за неговата пък униформа. Моята униформа е на
носена от Георги Бенковски, който е ръководител на 4-ти революционен окръг по време на Априлското въстание. Но за да стане ръководител, Панел Тволов, който е избран на събранието в Оборище, първото велико народно събрание на България, Панел Тволов му отстъпва тази длъжност, защото смята, че неговото сърце е по-горещо и той може да се справи с ръководството. Панел Тволов е носил същата униформа, също така и Христо Ботев, ръководител на четата на Ботев, и част от неговите въстаници основно, на които са в щаба, са носили този вид униформа. Тя е характерна с това, че на калпака има коронован лъв, който показва държавността и силата на българите, които се борят за освобождение от турското робство. Сега направим впечатление, че споменахте за горещото сърце на воеводата. Може ли по някакъв начин по външния вид на униформата, господин полковник, да съдим за характера на тогавашните българи? По униформата не можем да съдиме, но цвета на курката дава възможност да се съди ранга, който има този ръководител на чета или на по-голямо войнско обединение. По принцип униформите са 4 вида, като цвят курките: бяла, кафява, зелена, синя, червена. Като червената са носили само хилядниците, тя е била една единствена на Бенковски. Останалите са носили, по-низките рангове са носили от другите цветове на униформата. Моята униформа е като униформата на Христо Ботев. Той е носил този тип униформа с бели панталони, бутуши и носил е колан с... През рамо е носил сабя. Разбира се, на Ботев сабята е била с вграден револвер. Както е била сабята на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Те са само 3 в България с вграден револверен механизъм. А в вашия случай, имайки преди тази сабия, която показвате, също ли говорим за реплика? Също е реплика, защото сабите от този период са твърде ценни и не бих я използвал в възстановката, тъй като понякога стигаме и до ръкопашни схватки. Грехота е на такова оръжие да се употребява в този случай. Освен това, носи револвер. Повечето от ръководителите на четите са имали този тип револвер. Той е произведен в Белгия с 6 патрона в барабана и за разлика от преднопълнещите е патронен. В барабана се зареждат 5 патрона. Също така в кобура има резервни патрони, които могат да се поставят в револвера. Сега, ако направя една така хипотеза на базата на това, което вие говорите, че българското четническо движение като организация е било близко до организацията на модерните за времето си армии, ще бъде ли прав? Ще бъдете прав, защото голяма част от четниците в Априлското въстание, да не говорим и за опълченците, са участвали в редица битки. Да започнем от Кримската война, която води Русия срещу противници Англия, Франция и Турция. След това са участвали в Сръбско-турската война, участвали са в албанските сражения против турците, участвали са в различни въстания преди това, които българите организират. Повече от 60 са въстанията против турското робство, докато стигнем до кулминацията, която е Априлското въстание. Така, нека отделим още малко от времето на разговора ни за униформите. Господин Танчев, трудно ли се поддържа една такава униформа? Още лукс ли е човек да разполага с подобно облекло у дома си? Ами, разбира се, всеки от нас, нали, от по-старите, които сме в Национално дружество традиции, имат по 7-8, някои повече униформи. Защото в най-различните възстановки, които участваме, са нужни, нали, най-различни униформи. Ние си ги шиеме сами, искам да отбележа това. Оръжието също си е наше, ние си го поръчваме, закупуваме си го. Така че това е едно все пак скъпо така хоби. Се стремиме, нали, максимално да се доближиме до автентичността. Нали, понякога някои от дрехите, нали, примерно тази салтамарка, тя е стара, нали, този е лек, нали, които ги намираме по стари ракли, по селата и така нататък ги закупуваме. И разбира се, това е лукс да носиш едно такова старо, автентично дреха или, нали, някакво хладно оръжие. Нали. Това оръжие също, нали, е старо, нали, този каракулак.
Така че стремиме се да се доближиме максимално, нали, до това, което се е използвало тогава в епохата. В началото на разговора ни, полковник Джумалиев, аз анонсирах за вашето посещение във връзка с 12 април в Украина и Молдова, при местните българи там. Тази униформа, с която сте сега, носихте ли я с вас? Не, аз тогава бях облякал униформата на генерал Николай Столетов, който е командира на българското опълчение, което е формирано точно в Кишинев на 12 април. Ние посетихме в Украина българския град, Болград. Посетихме 3-4 места там, няма подробно да разказвам, но 16 души от Национално дружество Традиция със собствени разноски посетиха българите в местата, където те целият си живот прекарват заедно с техните поколения. След това отидохме в град Тараклия. Тук е много характерно посещението в Тараклийския държавен университет, който носи името на Григорий Цамблак. Самите тараклийци са решили така да се нарича техния университет. Техния ректор е една много симпатична жена, която трета година прави постъпки да получи български паспорт и нашите власти досега не са и решили въпроса. Докато, тук ще го спомена, понеже е много важно, мигрантите получават за месец и половина документи, а българи, истински българи в Молдова и в Украина не могат да получат български документи. Но аз какво ми направи впечатление от контакта с българите в Украина и Молдова? Начина, по който те спазват традициите, различава ли се от начина, по който ние го правим тук в България? Не се различава. Отношението към миналото също така би ми било интересно да коментираме. Ами, навсякъде, където отидохме в читалището, в училищата, в българския лицей Васил Левски в Кишинев, навсякъде имат отделена стая, и тя не е малка, за музей на българската история. Всички експонати са исторически експонати от българската история, включително портретите на нашите национални герои. И освен това, говорят перфектен български език, понеже го изучават и обучават и своите деца, и своите внуци да говорят български език, и с голямо желание ни посрещнаха, даже казват за първи път, това, което е много характерно. Идва българска делегация с униформи, с развяно самарско знаме да ни посети и с такова топло отношение към нас българите в тези две държави. А българите в България има ли какво да научат според вас от нашите сънародници в Украина и Молдова? Ами, българите, ние ходим в много училища и в много срещи имаме с българи в повече от 50 места всяка година от страната. Има какво да научат, смисъл на това, че те българщината съхраняват дълбоко в душата си и се вижда при разговор с тях. Добре, говорим за нашите сънародници в Украина и в Молдова. Между тези две групи някакви разлики има ли? Никаква. Никаква разлика, освен че много леко се чувства акцент в по-младите, в Украина леко украински акцент, в Молдова много леко румънски, защото румънски език е официален в Молдова. Добре, а какво би могло да се направи според вас за така да могат да се засилят връзките, въобще контактите между България и българите в Молдова и Украина? Ами, на първо место такива посещения, като това, което направихме ние. Да. Те ни поканиха, когато имаме възможност да отидем пак. Второто, което е много важно, поканихме Министерство на външните работи преди тръгването и поканихме посланника в Молдова, като му написахме пълната програма, къде и в колко часа ще бъдеме. Нито външно министерство се отзова, нито посланика се отзова, поне да ни каже едно добър ден. Ние сме малко обидени, не мога да кажа друга дума, защото аз съм възпитан човек, но трябва да ви кажа, че това направи лошо впечатление и на самите българи, живеещи там. Че никакъв интерес от българските официални власти за посещението на една такава делегация. Сега, вашата инициатива на практика е гражданска. Вероятно е необходимо така да се натрупа някакъв период от време. И аз съм сигурен, че ще настъпи този момент, в който държавните институции няма да как да отказват да се съобразяват с това, което правите. Сега обаче, както обещахме да поговорим малко и за възстановките
отново с вас, господин Танчев, в които участвате с тези униформи въобще в този вид? Ами, Национално дружество традиция прави около 50-60 възстановки през цялата година, като сега започва най-усиления период. Той започва от 22 април с клетвата на оборище и априлското въстание. Както казахме, априлското въстание е в ход в момента. И започнахме с панегюрище, Копривщица, Клисура. Сега на 13-ти е Дряновската епопея, Дряновския мастир, поп Харитон и Бачо Киро. След това се пренасяме в Ново село. Нали, това е Априлци, сегашната, нали, община, където пак е много добре се развило въстанието и 10 дена въстаници са удържали, нали, турските пълчища, които са искали да... Да, по време на възстановка, как се чувствате? По-скоро като актьори или по-скоро като истински четници? Ами нещо средно между двете. Ние първо се много забавляваме на всека една такава възстановка, но отделно на това сме и много сериозни, защото всичките тези хора, които ни гледат, гледаме да сме максимално, нали, автентични и да предизвикаме в техните аплодисменти. Почти всеки път сме аплодирани за това, което, нали, показваме, нали, части от българската история. Така че това е една от най-важните части от нашата дейност. Друго е, че ние ходим и изнасяме много открити уроци по история по училищата. Ходиме, правиме музейни изложби съвместно с музеите. Софийския клуб, примерно, откри сега музейна изложба в музея на МВР по случай 140 години от обявяването на руско-турската освободителна за България война. И така е, нали, по цялата страна. Възстановяваме военни паметници. Членове сме от 8 години на Съюза на европейските военно-исторически групи. Така че участваме и в възстановки в чужбина, в Чехия, в Румъния, в Украина, в Русия. Малко време, за съжаление, ни остава до края нашия разговор. Очевидно е, че той на практика би могъл да бъде безкраен. Но преди това важно е да изясним, когато посетите едно българско училище, полковник Джумалиев, как ви приемат децата, най-младите хора от българското общество? Ето това според мен е най-важното. Ами, децата много са изненадани. Ние отиваме с униформи и с оръжие. Двама или трима души, да, в училище. Много са изненадани и учителите са удивени как може толкова много деца, 60-70 деца, никой дума да не промълви и да не мръдне, когато ние им разказваме за героичната българска история. И след това им даваме да разгледат нашите оръжия, които носиме, даваме да пипнат, да штракнат, което е много голямо, така, първо атракция и второ голямо възпитателно значение има за тези мили деца. Това, което казвате, е чудесно. Очевидно, надеждите, които така всеки един народ възлага на най-младите в обществото, ние можем така да го правим с всичкото основание на този подход. Добре, приключваме, но тъй като утре е 6 май, предполагам, ще поздравите и военнослужащи, и въобще нашите зрители с този празник. Нека най-напред вие, господин Танчев, какво бихте казали на хората във връзка с 6 май? Ами, аз искам да си изкажа втори, защото все пак господин Джумалиев, освен че е председател на Националното дружество, той е полковник, а аз съм само просто армейски, старши армейски редник, така че нека той да каже първо своето приветствие и после и аз ще се присъединя към него. Нямам нищо против да се съобразим с йерархията. Заповядайте, полковник Джумалиев. Уважаеми българи, честит 6 май, ден на храбростта и ден на българската армия. Аз като български офицер, 37 години служил във военно-въздушни сили, ви желая на вас и на всички българи много здраве, много успехи и напред да сме все така горди и славни българи. Ето сега, спазвайки йерархията, дойде и вашия ред. Честит празник, скъпи българи! Искам да ви призова, четете стари книги. Там е написана истината за българската история, защото в последните години се направиха много опити за да се приначи българската история. Четете за тези герои, които са оставили костите си по българските земи, за да има днешна България. Всичко хубаво ви желая. Много ви благодаря за това участие. Беше и много приятно да водя този разговор с вас. И тъй като, както вече споменах, имаме много какво си говорим, така че се надявам
да има и не един, а много следващи пъти в културно. С удоволствие. Много ви благодарим за поканата. Честит празник и на вас. 6 май. Честит хубава празник. Вечер ви желая. Благодарим. Уважаеми зрители, с това първата част на днешното предаване приключи. Следва кратка рекламна пауза и след това продължаваме. Останете с нас. Пресечна точка продължава. Казвам добър вечер на генерал от запаса Златан Стойков. Добър вечер. Бивш началник на генералния щаб и бивш началник на отбраната. Приятно ми е, че така в самото навечерие на 6 май господин генерал сте в студиото на Военния на телевизионен канал. За самия празник на българската армия ще поговорим по-късно в нашия разговор. Сега бих искал да започнем с това. Дълги години сте бил част от българската армия, дълги години сте наблюдавал отвътре. От вече 7-8 години я наблюдавате отвън. Как изглежда тя? Какви са разликите? Добър вечер и от мен, на вас и на вашите зрители. Когато бях в строя, армията се виждаше по един начин. След като излязах в пенсия, се вижда по друг начин, но за един военнослужещ и двата начина върват към едно. България да има съвременна, боеготова армия, съвместима с своите партньори от НАТО. Като началник на генералния щаб, тогава най-много виждах проблемите. И проблемите в армията всичките бяха свързани с парите. На всички ежегодни срещи на НАТО, където присъстваше и президента, някой път и министър-председателя, чуваха, че командващия войските на НАТО се обръща се с голямата молба разходите на армията да бъдат 2% от брутния вътрешен продукт. Каквито са всъщност стандартите на Алианса? Каквито са стандартите на Алианса, и при този процент всичките войни бяхме убедени и сега са убедени колегите, че армията може да има добро заплащане, добра подготовка и добро и съвременно въоръжени техники. Сега съвсем спокойно можем да кажем, че в момента армията има два основни проблема. Единият е некомплекта и другия е необходимостта от модернизация. Достатъчно условие ли е това, за което заговорихме с вас? 2% от брутния вътрешен продукт, за да се преодолеят тези проблеми? Аз смятам, че ще бъде достатъчно, тъй като след като при 1,3 вече 10-15 години армията съществува, но преди да се постигне този процент, на мен ми се струва и съм го обявявал в медиите, че първо трябва да се спре да се говори за думата реформи на армията или съкращение, а трябва да се приеме една цифра, не както е записано в Бялата книга и в програмата и плана 2020 за модернизация на въоръжените сили, че числеността на армията трябва да бъде не по-малко от 37 000 и не повече от 40 000. Аз съвсем отговорно го казвам, че парламента и сега вече новия министър, който застъпи от вчера, да, трябва от трибуната на Народното събрание да кажат на българския народ какъв личен състав ще има мирновременната армия. Второто, което е вече съвсем необходимо, трябва да се успокои личния състав. Тези 20 години на реформа ние направихме така, че от войника до генерала нямат спокойствие дали ще продължат утре службата или няма да бъдат съкратени. Това не е добре. Включително наблюдаваме и виш команден състав се назначава изпълняваш длъжността. Няма такива неща. След като е завършил генерал щабна академия, получил е висше офицерско звание, той или трябва да бъде назначен, или не трябва. Това демотивира хората. Сега, това, което казахте преди малко, че армията трябва да бъде да е регламентирано 37 000 минимум и 40 максимум, ще допринесе ли за успокоението, за което вие говорите, че е необходимо? Това е едното. Второто, трябва да се видят заплащаните възнагражденията на личния състав на съседните, нашите партньори как е. Да. Ние не можем да стигнем техните заплати, но все пак нашите военнослужащи от системата на въоръжените сили трябва да имат едно
нормално заплащане, за да могат да издържат семействата и да се чувстват нормални хора. Второто, което ми се струва, че трябва да се направи, на базата, сега министърът ще си избере екип, и на базата на Бялата книга, на програмата за превъоръжаване и модернизация на въоръжените сили 2020 и плана, който е разработен, включително и закона, който приеха за резерва, трябва да им се направи един анализ и да се каже защо не успяха да изпълнят своето предназначение. Аз бях в течение първия закон за резерва, след това и втория. И втория го наблюдавах и как се приема и съм го прогледал. Значи във втория само са направени редакционни промени. А един английски конгресмен преди години е казал, че един нормативен документ, който приема парламента, сената, трябва да отговори какви финансови средства са необходими, за да бъде внедрен. Втория въпрос. Да отговори как се приема от обществеността. Ими закона за резерва не се приема от обществеността. За да станеш един резервист, трябва да ходиш поне една-две седмици по мъките. И на трето место, което е най-важно и за днешно време, какви финансови средства са необходими, за да привлечеш младите, добре ограмотените, добре възпитаните младежи, мъже на България, за да служат в редовете на българската армия. А в връзка именно с резерва, нека ви попитам според вас, какво е належащо, очевидно според вас са необходими промени в закона, така слушайки ви как говорите, но можете ли съвсем накратко няколко неща, три или четири неща да назовете съвсем конкретно, които биха променили тази ситуация с резерва, която описвате? Резерва, първо, трябва да намери приложение в системата на Министерство на отбраната. Там има членове, алинеи, параграфи, които се възлагат на областните управители. Да. Това е едното. Второ, за да имаме резерв, ние трябва да имаме отделна материална база. Откъде е базата? Няма я. Трето, други думи, това в някакъв смисъл е въпрос на междуинституционално взаимодействие. Междуинституционално и си е чисто военно решение. Аз казвам, трябва да се седне от добри анализатори и с добра подготовка и виждане в днешната армия, утрешната и в бъдеще каква армия е необходима на България, и да се внесат тези промени, и тези промени трябва да бъдат твърдо обвързани с финансовите средства. Сега знаете ли, и още какво? Само едно, да. Ако ми извинете. Бялата книга, закона за резерва първия, втория закон за резерва, плана. Плана е прият 2015-та. Програмата юли-август я приеха и в края на 2015-та, декември, последния работен ден, приеха плана. И до сега някой в парламента да е извикал в комисията и да се поинтересува как се изпълнява? Не. Друго нещо, което на мен ми прави впечатление, като че ли основно така в напоследък се говори по-отделно за видовете въоръжени сили, нали, сухопътни, морски, въздушни, но сякаш встрани от дебата остава въпросът за взаимодействието между тях. Вие имате ли такова виждане, имате ли такова усещане? Аз смятам, че взаимодействие има между командирите на лични основи, на срещи, по провеждане на съвместните мероприятия, както с нашите партньори, така и нашите учения на Шабла, които провеждаме самостоятелно, но не ми харесват нещата по отношение приоритетите по превъоръжаването. И за втори път го казвам в ефира, че съвременните ръководители, днешните ръководители на въоръжените сили, министър на отбрана, началник на отбрана, командващите, командирите на видовете въоръжени сили, трябва да направят така, че сега в момента е належащо и трите вида да се модернизират. И трите вида. Ние изтървахме много време. Много време говорим за многоцеливия изтребител. Да. Но финансовите средства не достигат. Почнахме с Мерцедес и подменихме транспортната и специална техника, колесната. Но бойната техника, МТЛБ-та, БМП-та са още от когато почнаха курсантските години, може би, да кажа. Ами, нали се очаква в рамките на следващите това, години, включително да стигнем и до бойната техника. До миналата година, до този момент, докато да се реши въпроса и с нейната модернизация. Боцев, докато прие началник на отбраната, приоритет беха военновъздушните, да, след това морските, а проекта на сухопътните войски сега го утвърждават, сега го приемат.
Наистина, последните войни, особено като почнем от пустинна буря в Ирак, първата война, наистина в съвременните операции се залага на авиацията. Значи авиацията трябва да бъде способна така, че да направи, да подави всички огневи средства на противниковата групировка, за да може сухопътните войски да влязат и да овладеят положението и да постигнат целта на операцията. И ние не трябва да допускаме ни за момент да задаваме и да даваме оценки, че трите вида въоръжени сили не са в състояние да си взаимодействат. Трите въоръжени сили съм наблюдавал началниците на генерални щабове преди мен и при мен. Някои са ме така критикували, че съм държал за сухопътни завеяния. Не, аз и днес казвам, че мен където и да ме резнеш, ме болеше еднакво за българската армия, за българската армия като цяло. Добре, какво мислите за взаимодействието на армията ни днес с партньорите от НАТО? Има ли какво се подобрява там? Значи ние вече за превъоръжаването говорихме. Да. Смятам, че това, което постигнахме през последните години, откато бяхме прияти за членове на НАТО, след това Европейския съюз, и участието на нашите подразделения в реалните войни в Ирак, Афганистан, а също така и в провеждането на международните учения. Вчера по линия на Съюза на запасните офицери бяхме на Чаралица и слушахме брифинга там за подготовка на щабовете на роти, на батальони, на бригади. Армията по отношение на взаимодействието и интегрирането и с нашите съюзни армии е на добро ниво. На добро ниво, и това е голяма заслуга на нашите старши и висши офицери, които контактуват с колегите си от страните членки на НАТО, обменят опита, и още повечето нашите подразделения отиват и в Графенфелд, Германия, на учебния тренировачен полигон на сухопътните войски на Съединените американски щати, и имат много добра представа по отношение на воденето на съвременните бойни действия. След като заговорихме за партньорите в НАТО, аз знам, че в много натовски страни, особено изразено това е в Съединените щати, в военните колежи, когато подготвят сержанти и офицери, в изключително голяма степен залагат на военната история. Питам ви, защото в навечерието на 6 май съвсем нормално и за това да си поговорим. Как според вас стоят в това отношение нещата в България, в военния университет в Велико Търново, в военната академия тук в София, Георги Раковски? Имате ли наблюдение в това отношение? Какво ви е мнението въобще? Значи още по времето на генерал Михов, генерал Колев, след това аз от генерал Колев приеха, ние не се отказахме от това, което сме постигнали, бих казал и по време на Варшавския договор, тъй като срещите ми с колегите, особено от Гърция, от Турция, винаги са споделяли, че вие като подготовка военна сте на много по-високо ниво от нас. Генерал Стойков, аз моята академия съм завършил в Германия. След това бях 3 години или 4 години военно аташе, така че ние основно се готвихме като финансисти и като дипломати, да. Докато вие сте практици. Това е едната страна. Втората страна, съм много дълбоко убеден, че армия, която не поглежда миналото, няма да върви напред. Защото имаме добри постижения, имаме и грешки. Да. Грешките не трябва да ги допускаме утре, а това, което сме били добре постигнали, трябва да го развиваме. Сега на мен ми се струва, че най-малко духа на българската армия от миналото е това, което задължително трябва да ползваме и в днешно време при развитието на въоръжените ни сили. Да, ще се повторя за финансирането на личния състав, финансовото възнаграждение, да. И съкращенията, които се правят през последните години, защо трябва да се спрат? Значи трябва да се успокои. Онзи авторитет, който го имахме преди 10 години, в момента го нямаме сред армията. Второ, личният състав е неспокоен и неудовлетворен по отношение сигурността си, ще изкара ли своята служба, за която е постъпил, до своето пенсиониране. И това трябва да стане. Това трябва да се направи и наистина военния да се освободи от всякакви странични проблеми и да бъде убеден, че като е тръгнал от курсантската скамейка, ще стигне до
висшия чин генерал. Малко минути, буквално по-малко, две минути ни остават, господин генерал, до края на нашия разговор. Има много теми, които бихме могли да разискваме като проблеми и търсещи решения в българската армия. Сигурен съм, че ще имаме и занапред възможност да го правим. Сега обаче ви предлагам в навечерието на 6 май, времето, което ни остава, да го използваме за вашите поздрави към военнослужащи и въобще към всички българи. Наистина, намираме се в навечерието на Деня на храбростта и празникът на българската армия. Като началник на генералния щаб и първия началник на отбраната, за мен е голяма чест и радост, че имам възможността да се обърна към целият личен състав на въоръжените сили на Република България, включително и от българската армия, и към колегите от запасното воинство, да ги поздравя с този хубав празник, да им пожелая преди всичко много здраве, лично и семейно щастие, професионални успехи и нека след утрешния празник, след новото ръководство на Министерството на отбраната, да виждаме, че нашата армия върви напред към победите в мирно време, върви към модернизация и успокояване службата на личния състав. Честит празник, колеги! Благодаря ви за тези думи. Хубав празник и на вас. Благодаря. Благодаря и за това, че в днешния ден отделихте време и бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал. Благодаря ви аз. Хубав вечер ви желая. По-добре на вас. Уважаеми зрители, така приключва днешната пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер. Останете с програмата на Военния телевизионен канал.